Русенските воеводи подариха близо 500 портрета на Левски. По повод 186 години от рождението на Васил Левски, ВМРО подари на русенци 500 големи портрета на Апостолът на свободата. В парка на възрожденците гражданите със радост приемаха жестовете на воеводите. Припомняме, че за да има в Русе паметник на Левски, инициативата е на общинските съветници на ВМРО, които внесоха през пролета на 2014 година предложението си до Общински съвет Русе и получиха принципното му съгласие. За място на паметника на Апостола бе определена алея в парка на възрожденците. През есента на 2016 година група родолюбиви русенци учредиха сдружение за изграждане на паметник на Васил Левски в Русе с председател Искрен Веселинов, съпредседател на ВМРО. В краят на 2018 година бе избран проектът победител с автори русенският култур Даниел Кънчев и архитект Силвия Славкова. Паметникът изобразява в цял ръст 25-годишният Левски в униформа като участник в легията на Раковски от 1862 година. 3-метровата бронзова скулптура на Апостола е върху гранитен постамент с височина 1,2 метра и обща височина на монумента 4,2 метра. Министерството на отбраната с тогавашен министър Красимир Каракачанов, почетен председател на ВМРО, подпомогна каузата с безвъзмездно предоставяне на месинг от използвани гилзи за изработване на скулптурата. В дарителската кампания, инициирана от сдружението, за строителството на монумента бяха събрани 120 000 лева от граждани, фирми, обществени организации и институции, а най-голям дарител в нея бе Община Русе. След малко повече от 3 години работа, на 11 септември 2020 година паметникът на Васил Левски в Русе бе открит с тържествена церемония и осветен по православният канон в присъствието на много официални гости и стотици русенци. На общоградското тържество тази вечер да почитат делото и саможертвата на Апостолът присъстваха много членове на организацията, начело с председателят Искрен Веселинов, председателят на областното ръководство на ВМРО Галин Григоров и общински съветници от ВМРО. Те поднесоха венец и цветя пред паметникът на Васил Левски с лично удовлетворение от изпълнен дълг пред паметта на най-таченият ни наш национален герой.